Цветан е човек на метала и на метала. Сиреч слуша правилна, праведна музика и работи с хардуер. И сега ще ни разкаже интересни приложения на второто, а може би и на първото. Цветан Зумов. Здравей. Здравейте. Днеска беше голям ден. Е, сега тък му приключихме с въркшопа, още съм целият сап изцапан с олдра паста. Няма време да си почиста. Днеска ще ви говоря за Physical Computing и Internet of Things с отворен хардуер и софтуер. И работи. Супер. Кой съм аз? За тези, които не знаят, аз съм собственик на една фирма, Olimex, която е в Пловдив. Вече 24 години се занимава с проектиране и произвеждане на програматори, развойни средства, малки Linux компютри и въобще обичаме да правим нещата по по-добър начин и след това да споделяме с хората как сме ги направили, така че и те да се научат как да ги правят. Това не е нещо, което правим нещо супер иновативно, просто виждаме някоя добра идея, харесва ни и решаваме да я подобрим и да я направим по нашия си начин. Така, какво е Physical Computing? Physical Computing, това е наблюдение и управление на заобикалищения свят чрез компютри. Тоест, компютъра в стандартната му конфигурация, вие знаете, той има клавиатура, монитор, прави някакви сметки и това, което въвеждате, го въвеждате там по някакъв начин и съответно виждате резултата. При Physical Computing вие включвате този компютър към някакви физически обекти. Замервате някакви тяхни параметри, характеристики и съответно може и да ги управлявате. И това всъщност е определено една много интересна област в, въобще с компютрите, защото ви позволява да правите неща, които автоматизират обекти, които ви заобикалят, които може да си имате вкъщи, на работа и по този начин да си улеснявате живота. Internet of Things, предполагам, че няма вече някой, който да не го е чул. Той е такъв термин, който може да го прочетете 1000 пъти на ден в интернет. Това е мрежа от физически обекти, които могат да обменят някакви си данни помежду си, така че да се събира тази информация, да се обменя, да се анализира и въз основа на нея да се взимат някакви решения. Още на миналия Open Fest говорих, че ние почнахме да го правим това нещо с едни много малки и евтини чипчета на една китайска компания. Основното им предимство, че са супер евтини. Това позволява да направите неща, които преди това не са били просто възможни да навлезат толкова масово в бита и около нас. След като всеки вече може да си ги позволи да си ги има, това отваря много по-голями приложения за самият. Тук сме направили най-различни хардуери и даже повечето хора свързват Olimex с Linuxino, компютъра, който направихме, вдъхновен от Raspberry Pi. И постоянно питат, аби тая година ви нищо не изкарахте от това Linuxino. Защо така направихте? Защото не ни е интересно вече. Ние видяхме, че може да го направим по-добре, направихме го по-добре. Какво е предизвикателство вече? Ние знаем, че го правим. Китайската фирма прави процесори, на всеки 6 месеца изкарва някакъв нов процесор, който е същия стария, ама сложили му едно ядро повече или там нещо друго му отрязали, друго му сложили. И какво е предизвикателство? Да направиш още една платка, защото китайца изкарал някакъв нов процесор. Това с Internet of Things ни беше много по-интересно и ще видите как цяла година ние работихме върху това нещо. И наистина накрая започнаха нещата да се получават и да стават много интересни. Така, към тези Internet of Things, идеята беше да направим нещата така, че да са лесни за всеки. Не за хора, които знаят си, не за хора, които знаят електроника, а просто всеки, който някога е седал на някакъв компютър, да почне и да кажем да си автоматизира нещо вкъщи. Ма дори въобще да не знае никакви езици за програмиране. Това беше така доста амбициозна задача, затова ние имаме най-различни модулчета и
На това чипче направихме един фирмвер, който го нарекохме Internet of Things фирмвер. Основното при него е, че той е plug and play. Като му закачите някои от нашите модулчета, те започват да си говорят и това чипче каза, вие имате еди какви си ресурси, с които можеш да работите вече. И вие не се интересувате. Да кажем, закачате му термометър и той каза, аз мога да меря вече и температура. Искаш ли да ти измеря температурата и да ти кажа колко е? Като казвам това нещо, това е пак Internet of Things, комуникацията между тези точки, които са с това чипче и да кажем някакъв сървър, в който или брокер, където се взимат решението. Имаме сензори за температура, за диодчета. Отвън бяхме направили една установка, която много от вас минаха и видяха какво може да се прави. Сега, тая установка е тука, обаче не ни остана много време да я съберем. И затова, ако някой пак му е интересно, отвънка пак ще я направим, защото там поне всичко беше навързано и по-лесно ще има, отколкото тук сега да го правим на сцената и после пак да го разваляме. Най-различни сензори за отпечатъци на пръсти, бе, за каквото се сетите. Така. Обаче всичко, което бяхме направили, беше в изглеждаше като развойна платка, като тези работи, които правим. И сега някои клиенти дадоха идея и казаха, бе, що не направите нещо, дето да е малко по-така с търговски вид. И виждате едно от тези неща, които са още прототип, но тук при мен имам една такава платчица. Това представлява платка, която е 4 на 3 см, около 1 см висока. Вътре има две реленца, с които може да включвате и изключвате разни товари. И отделно вътре сме сложили и електромер, който може да мери активна мощност, реактивна мощност, напрежение, ток, честота, всичко, което се сетите, и да ви го изпраща някъде. Вие да имате достъп до тази информация. Това е много полезно, защото вие имате във къщи, предполагам, всеки има разни контакти, ключове, розетки. Това нещо, като се монтира, може да влезе в една такава стандартна розетка и няма да пречи в нея да си се вгради отгоре или ключа, или контакта, или какво. Тук даже сме направили една такава постановка. Виждате, влиза в стандартната розетка и може да се управлявате, да кажем, две лампи, да ги включвате и да ги изключвате. Не само да ги включвате и да изключвате, но те да ви генерират разни събития, да кажем, ако консумацията падне под определено ниво, да ви изпраща някакъв ивент и да ви казва, хладилника спря да ви работи. Или пък, ако се вдигне консумацията, да каже, консумацията ви е прекалено голяма и сървъра вече там, в зависимост от това какво сте заложили като алгоритми, да каже ми, добре, чакай да изключа тогава тези уреди и да ги включа в 10 часа, когато почва, да кажем, нощната енергия. Ето и тук как изглежда полусглобено и напълно сглобено същото устройство. И въпреки това ние пак се замислихме, че има много хора, които ги е страх да барат отверки, клещи, проводници, ама сега синия ли проводник да включа, кафявия ли. Това са и не такива, особено за софтуеристите са въпроси от много сложен характер. И затова тръгнахме да търсим нещо още по-лесно и това, което направихме всъщност в този му вариант, забравих да кажа, че има две релета по 10 ампера, а отделно имаме един друг, който е с едно реле 16 амперово. Тоест, вие може да включите и по-големи консуматори, като запазихме същия размер, същата кутийка ще бъде и абсолютно същите фьючери ще може да се мерят отново всичките тези параметри на уредите, които се включват и изключват. Отделно направихме и един двупроводен димер, който ви позволява дори да имате само една фаза някъде, да я прекъснете, да го включите вътре и той да започне да работи. Повярвайте ми, това е много трудно. Но както в началото писах, ние обичаме да гледаме разни неща и да се питаме, не може ли да се направи по-добре. И в началото дори да ни се струва невъзможно това нещо, след време, като понатрупаш малко опит и се оказа, че всъщност има начин да се излъжат нещата и да станат. В случая ни показах един такъв димер, който бяха направили ни поляци
и който работеше с Bluetooth Low Energy. Е, там е лесно, защото там ви трябва само 1 мА, за да работи Bluetooth. Тук ние искаме да го направим с Wi-Fi, там вече ни трябват 100 мА. И определено никой до сега не го беше правил и ние мислихме, че е невъзможно, докато не го направихме. Прототипът вече е готов и общо взето става и работи. Така, и тогава все пак си казахме, да, хубаво, те работи стават, вършат работа, обаче ако някой, като да кажем, моят приятел Леон, който скоро ми призна, че отива в Комет и им казал, дайте ми един бутон, и те му казали, какъв бутон? Той е рекал, сега ви заяждате ли с мен? Искам бутон. Той е програмист. За него всички бутони са еднакви. Извинявай, Леон. Но си казахме, трябва да направим нещо, което и Леон да не го е страх да го използва. И тогава намерихме този контакт, който в началото ми се струваше, че просто няма никакво свободно място да сложиш нещо вътре в него. И то наистина така, като го отвориш, виждаш, че имаш 1 сантиметр от едната страна и 1 сантиметр от другата страна. И в началото аз го гледах и казах, не, то тук нищо не можеш да сложиш. Обаче след като направихме това и си казах, бе, щом ние го събрахме в такова малко положение, сигурно ще можем да го съберем и в той. И след няколко опита се получи това нещо. Отново имаме вътре платка, която има Wi-Fi, която има реле и която има и електромер. Тоест, това нещо си го слагаш в контакта вкъщи и то вече се вързва в интернет и в клауда може да си трупа данни, каква консумация е минала през този контакт, какво е станало. Отделно, че направихме даже и пак тая plug and play, понеже вече бяхме наработили фирмуера, тук може да си слагаш датчици за температура, за влажност, за осветление, за каквото се сетиш и то си работи на plug and play принципа. Тоест, ако когато го включиш, усети, че има такъв закачен датчик, просто казва на сървъра, ей, тук имаш още един сервис и ако искаш, мога да ти генерирам еди какви си ивенти. И вече от сървъра зависи дали ще ги слуша тези неща или ще ги игнорира и въобще какво ще прави с тази информация, която му дава. Но по принцип това стана много така юзер-френдли. В къщи можеш да си ги наслагаш навсякъде. Изглежда долу-горе прилично, смисъл, че не е грозно. Така, и стигаме до софтуера. Софтуера също беше доста... претърпя доста еволюции, докато узреем какво най-накрая ще направим. Нали, идеята беше да направим нещо, дето и баба не да може да го програмира. Абе, сега не съм сигурен, че вече сме го достигнали, ама близо сме. Концепцията каква е? Имаме много точки, където имаме такива чипчета, които имат Wi-Fi. Те могат да работят или като access point. Днеска видяхте успешно, нали, всичките бажове, които ги раздадохме, 60 бажа, бяхме забравили да забраним access point-а, който се ползва само когато го конфигурираш. И съответно изведнъж се появиха 60 източника на интернет и като тръгнеш да търсиш къде да се закачиш, виждаш само бадж. И по едно време всички взеха да си ги загасят, защото никой не може да се свържи към интернет. Това беше един такъв неволен стрес тест на вашата интернет свързаност. Но идеята на този чип е, че той може да бъде и access point, и Wi-Fi Station пък може да бъде и двете едновременно, което е много удобно. И сега ние имаме три основни компонента в софтуера. Единият е самия фирмуер на чипчето, след това имаме един сървър или брокер, както някои му наричат, като това може и с него, може и без него. И по-нататък ще ви обясня какви са разликите. Или пък може да се свържете към някакъв такъв клауд сервис, като IFTTT. Много ми харесва този сервис, защото там просто имаш достъп до всички социални мрежи, които можеш да се сетиш по един супер елементарен начин. Ако стане някакво събитие, направи еди какъв си тригър. Например, ако получи имейл в Gmail и той има атачмент, запази ми атачмента в Dropbox. Или... комбинациите са безкрайни и когато свържиш вече физическите елементи с нещо толкова мощно,
като IFTTT, ти реално можеш да правиш всичко, което можеш да се сетиш. И супер лесно. Сега всеки може да програмира с IFTTT. Така. При фирмуера целта беше да го създадем максимално лесно за използване. Разбира се, ESP-тата се програмират на C. Ама колко хора сега им се занимават да пишат на C? Друго си е да ползваш някакъв език с по-голяма абстракция. И затова решихме, че... Оп, печатна грешка. Съжалявам. Че комуникацията трябва да е базирана на нещо, което е супер популярно и супер... Почти всеки език трябва да го има налично като средство за... И решихме, че това ще е JSON. Реализира се на самата точка един малък веб-сървър и клиент. Веб-сървър работи със RESTful Service, поддържа LongPol или WebSockets и по този начин веб-сървърът позволява да се конфигурира. Грубо казано. Значи, имате директен достъп, става много лесно. Трябва просто в GitHub да се заредите, там има една конфигурационна страничка, след това да се конектнете към вашия ноут и да му напишете разни параметри, като, например, към кой Wi-Fi да се закачи, с каква парола, след като се закачи за този Wi-Fi, към кой IP адрес му е брокера или сървъра и отделно позволява, ако искате да си сменяте самия фирмвер дори през Wi-Fi-а. И съответно, ако му закачите пък някакви сензори, то ги разпознава като такива и ви ги подава отново в JSON формат. Сега, сигурност. ESP-то е супер ефтин чип. Значи, аз съм чувал, че може да се закупува и под долар, ако имаш големи серии. Такъв чип да се направи, то е с оскъдни ресурси. Съответно, истинска инкрипция и SSL не може да се имплементира. Значи това, което сме оправили, просто няма достатъчно ресурси и памет да го направи. Може да направиш 1024, обаче пък тогава трябва да урежеш нещата максимално. И това сме го направили. Да, направихме IFTTT Dubuton, например, който работи директно с IFTTT. Т.е. като натиснеш ESP-то, не ти трябва никакъв брокер. Той се свърза директно с IFTTT-то и го прави. Но там нещата са следните. Те искат SSL инкрипция, за да са сигурни, че този, който им говори, наистина е този, който им говори. Да, ама за целта ти трябва да си купиш SSL сертификат, който струва 200 евро годишно, да кажем. Отделно ISP-то трябва да ти бъде с фиксирано IP, защото те не ти дават на динамично IP да присвоиш този SSL сертификат. И изведнъж се оказва, че това всъщност не е предимство да се свързваш директно. Защото става много скъпо. Какъв е смисълът, че това нещо там, точката ще струва, нали, 10 евро, като трябва да даваш 200 евро годишно за сертификат. Да ти кажеш, че наистина ти си този, който трябва да си говори с него. Така че решихме, че е по-добре да се направи един сървър или брокер, който да събира всичките точки, да кажем, в някаква мрежа, която ви е в къщи и вече да е с някаква по-сериозна машина, като например някакъв рутер с OpenWRT или нещо от този сорт, за да може вече с истинска сигурност навънка да се закачате и да си говорите. Като всички тези точки, когато нещо стане с тях, изпращат към сървъра JSON съобщение. И сървъра, в зависимост от това какво ние сме изпрограмирали при него, обикновено той е някакъв сървър, който рънва Node.js, той получава всички тези JSON съобщения и вече на тяхна база решава какво да прави. Например, сензора за пръсти му каза: Цветан си, разпознавам, че това е пръста на Цветан върху сензора. И той казва: ми, добре, тогава решавам да пратя на сензора, на устройството, което отключва вратата, да отключи вратата и да светне зелен диод. Или ако пръстови отпечатък, който е получен, не мачва никой в базата данни, да просто да светне червен светодиод. IoT сървър е направен с Node.js и много лесно може да се управлява. Като на него имаме тригери, екшени, properties,
параметъл билдърс. Няма да се задълбочавам с това, но ако някой се интересува, отвън ще направим пак обстановката и всичко може да му покажем, включително и с сорсовете, които са в, на сървъра, който сега в момента сме ръннали в Пловдив, за да управлява всички тези места. Така, с IFTTT може да се работи вместо с сървър и брокер. Той отново ползваме, те си направиха един Maker Channel API, което е малко ограничено, защото не дава голяма гъвкавост, но върши, що годи някаква работа. Предимството на IFTTT, ако ползваме IFTTT без брокери, че не е необходимо да поддържате сървър или да имате някакъв cloud сервис или нещо. То вече го има. Лесен е за употреба, много бързо може да направите нещо с него и има изход към огромен брой услуги, защото вече някой е седнал и ги е направил вместо вас. Вие, че, ако трябва да вързвате, да кажем, Twitter или Gmail или нещо от този сорт, ви трябва да си го пишете наново, което не е хубаво, защото то после трябва да му правите и поддържък. Всеки път някой като смени по веригата някакви спецификации, ви трябва да си апдейтвате всичко, което е допълнително работа. Недостатъците обаче на IFTTT, че той е в щатите. Сега, тук пробвахме сутринта, натискаш бутона и лампата се запалва след 7 секунди. Сега не е много удобно. А пък се е случило и до 3 минути някакъв път да прави тайм-аут. И по форумите четем, че може да бъдат и до 15 минути. Що? Защото те полират 300 сервиса. И те трябва да гледат ивенти от тях, пък кой е дошъл, пък кой не дошъл, пък кой е тайм-аутнал. И в крайна сметка някой път се получи. Ако си в щатите, нали, някъде там на пъпа на интернета, нещата ще ти работят бързо. Ако си в България, някой път ще работят приемливо бързо, някой път въобще може да не ви хареса така как работят. Другото е, че регистрирането на събитие приема само 3 параметра, що така са го направили, ми сигурно набързо са направили нещо. Другото е, че не приема да имаш self-signed сертификат, трябва да си го купуваш, защото иначе каза, всеки може да се направи self-signed сертификат, аз откъде да знам, че си ти. И ако искаме просто така да си играем, трябва да се откажем от SSL, което пък въобще не е хубаво. И ще ви кажа защо после. Демото отвън. Тъмната страна на интернет. Сега не искам да ви плаша, обаче преди 2-3 седмици се върнахме от Ирландия, бяхме там на един съмит на Open Verata и там такава лекция имаше, че наистина ми настръхнаха косата и просто ще споделя няколко неща, които чух там и които просто наистина ми направиха много голямо впечатление. Когато нещо се свърза към интернет, трябва много да се внимава. Това всеки го знае и винаги не му обръщаме много внимание. Някой познава ли Чарли и Крис? Тези хора станаха супер известни август месец тая година. Защо? Защото благодарение на тях Крайслер трябваше да се изтегли 1,4 милиона автомобила, защото те демонстрираха на един журналист от Wired как могат да хакнат джипа, който е с фабрични настройки, без въобще нищо да барат, само с телефона си. И да почнат да му... В YouTube има едно много интересно видео, той си кара колата и изведнъж четачките почват да му се движат, да му пръска вода, да му се включват и изключват климатиците, да му усилват звука на уредбата. Това е невинно. След това му натиснаха спирачките и завиха на... и го вкараха в една канавка. Без той да може да отреагира въобще. И те са си направили, ако потърсите имената им, ще излезе един PDF около 80 страници, където описват стъпка по стъпка как е станал този хак. И ми беше супер интересно, защото за цялата тая работа е виновно не автомобила, а е това нещо. 8-инчовата система за забавление, която им плейва видео, аудио, върза се по интернет при GSM. И те си казват, чакай да видим сега,
Как може да я хакнем тази система? Защото вижда, че тази система по някой път отразява и информация, която няма начин да отразява, ако не е вързана към CAN мрежата на автомобил. CAN мрежата на автомобила, да обясна, това е една мрежа, където всичките сензори, всичките изпълнителни механизми на автомобила са налични. Значи, производителите на автомобили не искат да пускат кабели от всеки сензор, да кажем, до централната платка, защото това е скъпо. Едно е да пуснеш един кабел, друго е да пуснеш 1000 кабела. 1000 кабела могат да се развалят, 1000 съединителя могат да се развалят. Затова те на един кабел навързват абсолютно всичко на колата, което по принцип е много хубаво за производителя, че намалява им разходите. Обаче веднъж ако хакнеш този кабел и влезеш в този бъс, ти можеш да правиш всичко с този автомобил. Може да му четеш колко гори, може да му натискаш спирачки, да му управляваш сервоволани, каквото се сетиш. И те виждат, че като натискаш спирачки, например, някой път, и той ти дисплейва някакъв меседж на този entertainment система. И те казват, ние ако влезем в тази entertainment система, ще може да правим всичко с тази кола. И пробват да видят как може да се хакне тази система. И виждат, че на Chrysler на сайта имат и firmware update, където си зареждате една ISO image в една флашка, мушкате го там, където трябва да ви плейва MP3 файловете, и то като види този ISO image, казва, ти искаш ли да си смениш софтуера с по-нов? Като кажеш yes, то прави reboot и почва да си зарежда новия image. Разглеждате имиджа, вътре се оказа, че е QNX, Unix-подобна система, намират password файла, сменят паролите, мушкат флашката, обаче той каза, не, той имидж не е същия. Няма да бутна. Ти каза, добре, дай да пробваме нещо друго. Мушкат нормалната флашка, той каза, искаш ли да бутнеш с новия имидж? Те каза, да, и измъкват флашката. Той ребутва и каза, я вкарай флашката. Вкарват новата флашка, обаче този път той не си проверява имиджа дали му е валиден, защото вече някой го е вкарал в бутцикъла и директно си влизат като рут и тръгват да гледат какво имат. Имат интернет, имат отворени много портове. Единият порт е 667. 6667. Знаете ли кой е 666? IRC. Те казват, бе, чакай сега, джип с IRC, това нещо има тук. Я да телнетнем там, телнетват и това каза unknown command. Те казват, това е някакъв шел вътре на колата. Я да видим сега какви скриптови има. И вътре има Lua скриптови, които ти дават GPS координати. Абе, за всяко едно нещо, което искаш да барнеш по колата, има Lua скриптови. И те пишат Lua, GPS.lua, и това каза, координатите са ви тези. Те викат, о, много хубаво. Я да видим сега какво друго може да правим. И се оказа, че имат пълен аксес през този порт и могат да правят всичко. И те сега, добре, Chrysler не могат да са толкова тъпи и да са го отворили този порт навсякъде. Правят един фемтосел с, нали знаете, тези GSM, локалните клетки, където, да кажем, във всеки офис може да се навържете всички GSM-и към една клетка и да ги ползвате като интерком. И с този фемтосел те си влизат в джипа, обаче викат, това се работи само на 7 мили разстояние. Сега. Да, т.е. могат да хакнат всички джипове, които са им в обхват 7 мили. И те казват, добре, сигурно спринт не са толкова тъпи, че да не филтрират този трафик навънка. За какво ще има някакъв вътрешен трафик от колата да излиза навънка? Обаче спринт не го филтрира. И се оказа, че те правят един експеримент. Има един тяхен приятел в Сент Луис, който е на 3000 км от Питсбърг, Калифорния, където са те. И те казват, я влез сега в колата да видим дали ще пуснем радиото. И пускат го, и то тръгва. И те казват, стига бе, те наистина са толкова тъпи. И пишете едно писмо на Chrysler. Chrysler веднага за една седмица прави пач, който се апдейтва отново с флашка. И викат 1,4 милиона автомобила, сменят им фирма, но де-факто дупката остава. Ти ако имаш флашка и влезеш в този автомобил, може да се заредиш новия фирмвер, където всичко му е отворено и пак да го хакваш. Е, този път няма да е с фабрични настройки, ама дупката не е запълнена. Другото нещо е една много интересна Hospira Life Care Infusion Pump, която отново е свързана в интернет. Да ги чуя, защо съм направили това нещо? Това е болнична помпа, където хората, които са налегло, слагат им тая помпа и тя знае в толкова часа е това лекарство, в такава доза ще му сипа във вените на пациента.
И всичко е вързано в интернет, за да е удобно на докторите да следят онлайн тоя пациент как го лекуват, да му сменят дозата, ако трябва. Всичко е много яко. Обаче, отворен порт 23. Може да си направиш телнет и то те пуска вътре без проблем. И обаче има VPA 2, бежишна криптирана връзка и те казваш, кой ще разби сега VPA 2, бежишна разби? Да, обаче паролата за това VPA е написана отдолу върху помпата на едно етикетче. Тоест, дори пациента, който физически е до помпата, може да го прочете, да се логне вътре и след това да види всички помпи в цялата болница. Сега, много им е смешно, обаче, ако ви сте онеболен. И просто човек, като види такива неща, се чуди, бе, как може компании, които имат такива огромни ресурси и такива неща, да правят толкова елементарни грешки? Аби, отговор е, затворения код им дава едно чувство на фалшива сигурност. Никой не знае кое как го правим, с това може го правим как си искаме. Сега аз съм виждал, дори при моите хора го има това нещо. Когато трябва да публикуват нещо на GitHub, те правим, пишем нещо, им казвам, качвайте го на GitHub и те казват, шефе, дай ми 1-2 дена си оправя кода. А той идва при мен, иначе и казва, аз съм готов, всичко работи. Обаче, като знае, че и други ще го гледат този код и после ще му се смеят, ще казват, стига, може ли така да пишеш? Тогава вика, дай ми 1-2 дена да си оправя кода. Е, тези фирми, те 1-2 дена ги пропускат. Защото никой не им гледа кода. Значи могат да си пишат как си искат. Това беше. Ако имате някакви въпроси, може да се наредите пред микрофоните и да ги задавате спокойно. Въпроси? Жалко. Бяхме решили да даваме баджове на тези, дето задават въпроси. Да, споменахте, че ЕСЛ е вариант за тези типове направили. Това е някакъв ефект. На какво се спрахте най-накрая? В смисъл, SSL направихте най-накрая или мислите някакво друго решение? Значи, направихме следното. Решихме, че компромисният вариант е да си имате един локален брокер и вие да си работите с него през локалната мрежа, която има някаква инкрипция. VPA 2. Супер инкрипция. Сега не знае някой какви е. И оттам нататък вече, ако искате да изнасяте нещо навън, да става през този брокер, който може да си направи наистина солидна връзка с солидна инкрипция и да бъде всичко затворено както трябва. Тоест от самите микроконтролерчета до този брокер, който е на рутера, не е много секюр, но оттам на сетне. Точно така, да. Оттам на сетне е перфектно, секюр. Да, в къщи нещата може да не са перфектни, но то ти е локалната мрежа. Сега, ако имаш зли съседи, трябва да мислиш нещо друго. Аз имам следния въпрос, по-скоро коментар. Значи, първо, моята визия, тя не е само моя, да. Генералната визия за управление на неща в къщи трябва да е през гейтвей, който гейтвей да е примерно по Wi-Fi към домашния рутер. Обаче, връзката между него и сензорите, според мен, не е най-удачният вариант да е Wi-Fi. Сега е ясно, че в случая това наистина е най-евтиното решение и то е базирано на Wi-Fi. Не само, че е най-евтиното, ами може да ползваш съществуваща инфраструктура. Да, обаче това... Без да дупчиш дупки... Да, окей, обаче това от една страна е лесно и бързо, от друга страна, Wi-Fi е натечение от всякъде. Сега, имаше един проект там, кейстартърски, Anonabox, който
крие всичко. После още един проект имаше подобен, който до голяма степен защитава домашната мрежа от хакване, проследяване и прочее. Но другото, което бих искал да кажа, че рано и късно няма начин, IPv6 всъщност ще се наложи заради огромното количество неща, които се навръзват, продължават да се навръзват в интернет. И третото нещо, което искам да кажа, и не знам дали повечето тук са чували, ясно, че security в интернет в Тинк се ключи в момент. Има няколко така, как да кажа, групи, които работят по интернет security-то, и то в посока, която е много близка до начин работата на биткоин, при който дори и IBM се закачиха на тази идея. Имаше една публикация при 5-6 месеца. И може би това ще е така ключа за решаването на security проблема в Internet of Things. Всичко е въпрос на компромис и оценка. Да. Сега, това нещо е едно ефтино решение, което предлага що годе свестна, защото знаете, че имате по метро и по това и контакти, които работят на 433 МГц, и който може с едно Arduino там да се закачите едно трансмитърче и да си ги штракате колкото искате. Явно и за това си има пазар. Това нещо е много по-сигурно, но не е толкова сигурно, колкото ако сложиш някой IBM сервер на всеки контакт, то е ясно. Не, в никакъв случай. Така, не, безспорно, това решение безспорно в момента е най-ефтиното и най-заребяващото. Абсолютно. Отделно, миналата седмица те твитнаха, че са изкарали как да го нареча, то не е двоядрен вариант на ESP-то, ами просто са сложили два процесора вътре. Щото и сега в момента текущото ESP, като почне да обработва тези Wi-Fi пакети, и RTO само е почти на ръба да се срути. И затова те сега са сложили един application процесор, който казва, тук си пише кода, този процесор, другия пък ще се прави само Wi-Fi, RTO и нищо друго. И двамата ще си говорят. И като сложат и Encryption Engine някакъв, трети код. Сложили са 400K RAM, който сега при сегашния 190K RAM си е добре. Значи това значи, че може да се прави вече и добра сигурност и сигурна връзка с SSL и няма да се товари толкова. Сега колко по-скъпо ще, нямам идея. Но при тях единствената причина хората да ги ползват е, че са ефтини, нищо друго. Така. Да чакаме тогава следващия Open Fest и ще покажеш следващия ниво. Задния микрофон имаме също въпрос, колкото разбрах. Да, кажа. Казал се е въпроса само от себе си. Да, слушам. Моля, заповядайте на микрофоните само, за да се чува на записа, да. Здравейте, бихте ли казали нещо повече за брокера, какво представлява вашето... Брокера е написан на Node.js. Да, да, но имате ли хардуерно решение, някакво такова, което предлагате или... Това имам предвид. Пуснали сме го на един лайн. Да, предположих. Да. Но... Okay, сега, предполагам, че като изкараме MT7620, върху което работим, там има достатъчно памет да се рънне Node.js и може би ще направим нещата много по-компактно. Но в момента на този, който е RT5350, той има само 32 мегабайта RAM и Node.js не работи. Разбира. Още нещо за инкрипцията на SSL сертификатите. Има една организация letsencrypt.org. Да, аз гледах, че за open source проекти има такива, които раздават, да, и прочие. Така че сертификатите не са скъпи. Самия факт, че трябва да имаш статично IP за всеки един нод е... Малко... Така е. Не е много лесно за начинаеш да направи един такъв сетъп. Здравей. Моя въпрос е относно
тези нодове, които си говорят с JSON, с брокера или директно с сервисите, този протокол, по който си говорят, вие ли го генерирате ли стъпките на нещо съществуващо? Въпросът ми е... WebSock. Да, не, имам предвид формата на JSON съобщенията. Тъй като, само да вметна, че наскоро попаднах на една добра книга, още не е написана до край, Web of Things се казва. Двама британци работят дълго време в тази посока. Мисля, че Everything им е тяхната корпорация, фирмичка. Всъщност тяхната цел е точно да стандартизират JSON протокол, точно за Web, по който да си говорят и устройство. От една точка на това, вие сега ще напишете готин брокер и да мога аз лесно, ако ползвам един и същи формат на съобщенията, утре аз да си направя мое устройство, което директно да мога да се плъгне в мрежата, както и обратното. Нали? Просто това исках да попитам, дали вие сте си генерирали. И нещата могат да търпат всяко развитие. Ние сме го направили просто да си направим един proof of concept, така да кажем. Измислили сме неща, които нас не се струва, че са лесни, но той, JSON е много гъвкав. JSON си JSON, да, въпросът беше като все пак... Какво да има, как да има? Ами, едно нещо винаги или трябва да го направиш много общо и тогава става много тромаво и тежко за работа, или много специфично и тогава ставаш несъвместим с никой друг. Няма никакъв проблем някой, ако иска, да го хване това нещо и да го имплементира по начина, по който тези господа са решили да го... Това в крайна сметка е просто някакъв формат на съобщенията. Не е нещо по-различно като концепция или като... Просто ще трябва да смени начина, в който е форматирано съобщението. Да, но тогава няма как да се реюзват апликейшени и така. В смисъл, ако се следва някакъв стандарт, просто въпросът ми беше дали сте проучвали такива стандарти. Не, честно да ви кажа, защото нас ни беше интересно да видим този хардуер и да го накараме най-накрая да тръгне. Добре, окей. Мерси. Аз искам да опитам, експериментирали сте с JavaScript да се рънва на фърмуера на ESP-то, както в момента може се рънва Lua? Не. Според мен няма да стане, защото дори Lua интерпретора като пуснете и те остават 20 килобайта за код. Представям се да пуснеш JavaScript да върви, то или ще е някакъв light JavaScript, дето няма да е никакъв JavaScript, или няма да работи достатъчно бързо. JavaScript под, да кажем, едно 64 мегабайта RAM ми се струва. Аз съм виждал и Python да работи на някакъв пик, ама там пишеш, да кажем, for и 1 до 1000 и то прави 1000 обекта и нямаш памет. Още с първия цикъл. За какъв ти е такъв Python? Просто да... Моя въпрос е колко да работят в едно домакинство без да се заглушават реално каналите, Wi-Fi каналите? Ми не сме правили такива стрес тестове. Днеска беше първия така с повече устройства на едно място и видяхме, че не става работа. Благодаря. Да се надяваме, че нали, по принцип Wi-Fi той не е, той няма супер голям обхват, особено когато е в сграда. Минаваш през 2-3 стаи и сигнала умира. Вие го знаете с всеки един Wi-Fi рутер в къща. Така че да се надяваме, че ето тази изолация ще действа превентивно на такива. Здравейте. Може да, ако искате. Петър пък е най-в час с Уиновен, защото той пише там и ако имате някакви забележки и прочие, може директно към него да са. Здравейте, аз искам да ви попитам. Да, извинете, само това е последен въпрос. Съжалявам, просто времето ни свършва. Наистина. От security гледна точка между нодове и брокер, ще ли да е по принцип по-удачно да се използва някаква комуникация over power grid, интернет over power grid, а не Wi-Fi мрежа? Благодаря. Може, обаче по-скъпо е. За сега все още е по-скъпо. Ми, защо? Всеки един съсед, който е вързан на същата мрежа, ще може да слуша същите съобщения. Може да филтрираме трафика, да не излиза.
Ами да благодарим на Цветан.